И издръжки, че аз съм Пеп. И се моля, трябва ми един абонат за да направя клипче на 5 игри в един клип. Снимам едната част на Майнкрафт, другата ще бъде на Агарио, а останалите 3 игри не знам. Напишете в коментарите, за да разбера какво да играя. И който се абонираше, моят приятел, който ще получи банер по мой дизайн, може и нещо друго, не знам. Даже може да му дам скайпа си и той да си даде своя и да изиграем и да направим едно клипче. И така, хора, който иска да се абонира, да се абонатва, да гледа клиповете ми и да ви харесат моите поредици. Пишете и на какво да снимам, защото просто нямам на представа. И хора, много ми е харесало. Абонирайте се и очаквайте този клип с нетърпение. Чао!